Паметника ще бъде открит от кмета на град София, госпожа Йорданка Фандъкова, защото още преди да се заговори за осъществяването на паметника, Фондация Достойни българи е решила, че този, който бъде избран за кмет на София, той ще открие паметника. Така че, заповядайте, госпожа Фандъкова. Уважаеми госпожи и господа, уважаеми организатори и гости, за мен е огромна чест точно на този ден, деня на банкера и на това знаково за София и за софиянци място, да открия паметника на големия български финансист и политик Атанас Боров. Радвам се, че след толкова години най-накрая този заслужил родолюбец ще бъде почетен, както подобава и в нашия град. Атанас Боров е от онези българи, от които всички трябва да се учим и да вземаме пример. Той е прозрял истината, че личният просперитет има смисъл само тогава, когато допринася за просперитета на цялото общество. Използвам този повод, за да поздравя всички работещи в банковата система, да благодаря и на управителя на Българска народна банка за това, което направиха с възможността да бъде охраняван този паметник. За съжаление, винаги поставяме този въпрос, когато правим нещо хубаво в нашия град. Да пожелая здраве, успехи и да им кажа, че България има нужда от компетентни и отговорни хора, които да продължат делото на великия Атанас Боров. Сега ще помоля представителите на Българската митрополия да го осветят. Заповядайте. Благослови, Владико! Благословен Бог наш, всегда ныне присно и по веки веков. Аминь. О Господи, явися нам, благословен гряди во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гряди во имя Господне. О Господи, явися нам, благословен гряди во имя Господне. Правило вери, образ кротости, воздержание учителя, явите стадо Твоему, яже веще истинно. Сего родиста жалость и смирением високая, нищетою богатая. Отче священно началниче Николае, моли Христа Бога, спастися душам нашим. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородице, прилежно нине притецем грешни и смирени, и припадем покаяние, зовущи из глубини души. Боже, святи крепки, святи весели, помилуй, помилуй нас, святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Помилуй нас, Боже, по величай милости Твоей, молим Ти се, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христови патриарси, Господи, помилуй.
владикославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, при рабите си, които ти се молят, и прати светия Твой дух да освети тая вода, и дай на приемащите Твои раби премахване на страданията, прошка на греховете, защото е благословено и препрославлено пречестното и велелепно име Твое, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и всякога, и по веки веков. Амин. Свещава се този паметник с благодата на Пресветия Дух, чрез поръсването с тази света вода в името на Отца. Амин. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше! Слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Христу и веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И винаги Дева Мария, по молитвите на своите славни и всехвални апостоли, на своите славни и доброповедни мъченици, и по молитвите на светият Отец наш Николай Мирликийски чудотворец, чиято памет днес честваме, и на всички свои свети, нека прости и помилва, защото е благ и човек.